Здравейте хора, аз съм Дани. Днес ще снимаме на Майнкрафт, продължаваме там откъдето сме стигнали. Тонка, чакам те, ела да видиш пещерата. Чакай, че тук... Чакай да намеря дупката, където беше. Да дойда да те посрещна. Ама ходи клекнал. Ма ли тук, кое е в това, бе? Лава? Да. Ела. Там има, ли? Да. Аз тук камейка да лека. Леко да те текна. Дай къде не чупа една купче по тебе, ако ме дразниш. Ма тук е направено като става само дето има лава. Какво да не съм направил? Да не ме дразниш. Но с кога те дразна, бе? Хора, бирам редстоун. За какво ти? За XP. Та хора, това е Тонката, така че не се очудвайте. Така, хора, това съм, аз не се очудвайте. Той сигурно иска да ме настигне по левел, ма Аз съм на 100. аз съм на 28. Я ми ги дай да станем 30. Ято ми дай на мене да станем 30. Ма моите са повече, по-трудно ще стане. Искам реста. Аз тук тичам. Какво тичаш, бе? Айрон. Тонка, внимавай, едно купче за теб има лава. Не чупиш зад мен, Не, определено не. Запуших. Аз определено не чупя. Тонка, Ти гледам клипа и се видя. аз О, чакай, тук останових едно. Аз тук си върва, не клекна. Айде, Тонка, чупя редстона. Не сме приятели. Айде. Чакай тук съм. Едно. Да те хвана. Чакай. Искам да си го натрупам. Се го предвида да не падне. Викаш по-добре сигурно, отколкото. Ама Тонка... Данка, мръдни малко. Бирай това да. Ти не взимаш. Не. Данка! Не, виж. Знам си кой левел. 28 съм. Да, ти се зна, тук ми го береш. Ама аз не съм мръднал по XP, виж клипа. Не, всъщност мръднах. Ти взаимно да взимаме. Ти взимаш ли? И аз. Аз вече дигнах левел. Да, защото се буташ до мен да ми го вземеш. А ти дигнал ли си? Да, съм трети. Аре, Данка! Ама ние така взимаме и двамата поравно. Ама чупи си с твоя кирка тогава. Ти взе моята кирка. Ти взе моята кирка, Тони. Добре, да се чупим поравно. Абе, нали всичко тогава? Това е. Само XP-то не е. Ама ти без това си много голямо XP. Искам да те настигна. Сега къде ще ходим? То май само това е. Това се една цяла стая, някаква стая. Да, като го погледнете хора, така само да ние там слагахме са накрая. Ти падне нещо в това на главата. Тонка, копни малко. О, аз от тук виждам лавата. Сериозно? Гледай горе, ще видиш капчици. Моделя видях, ако искаш ми виж клипа после. И го харесай. Да! Денка, чакай. Че да не купа това купчето на момиче. Какво искаш да ми прецакаш ли? Не, Данка, мръдни се оттам. Я гледай как капе. Стой се да запалиш.
така фонтанче. Тонка, чао. Ти ме предаде. Какво те предадох, бе? Искаш да ме убиеш. Не съм, абе. Искам да направя фонтанче. Да, много умно. Какво стана? Тонка, виж ме в клипа после. Какво стана? Умре? Не. Окей. Дадох край. Не, Тонка, не го чупи повече, моля те. Добре, това ще е края на клипа, дано този път да е станало, хора. Дано този път да е станало. И... Не! Много ясно. Те ще гледате поредният епизод само в моя канал. Да, аз толкова съм тъп, как може да не стане? Тонка, тук сме правили някакви разклонения. Направо нямам думи, хора. Чай да си видя нещо на настройките, Данка, ти снимаш. Да, снимам. Аз направо си видя това. Аз съм включил... Не, сутринта включих всичко и така ми стана. После ще ти покажа какво трябва да е включено. Та, хора, това беше всичко от мен. Ще се видим в следващият епизод. Та, харесвайте, коментирайте, абонирайте се и чао!